Кирилова Неделчева навигатор, Анелия Цанкова Калфова и Павлин Златков Неделчев. Реално петият човек в отбора е Милко Величков. Той работи с отбора по конструкцията и е част от отбора от самото му начало. Сега, тук виждаме, че журито се подкупва. Ще помолим камерата да покаже. Покажете камерата, журито, моля ви се. Журито. Ето, заповядайте. Диан Доков Седи не сме на сватба. Ти си свикал на сватба. Диан Доков е известен сватбар. Ракета изпита, казват, така че само чашките. Но пластмасата също не е лоша. Това е хубава българска пластмаса от Своге. Този отбор ще ни представят историята на едно типично българско семейство, устремено към победата. Виждате, това е българския разкош, шопска салата, ти каквото опитваш ти. За състезателя преди да тръгне. Според мен мъжът пие по 4 пъти жена си. Така като гледам повече. Като се върне, тя му слага чекът и пие ракия, той пребива 3-4 пъти. Ето, само не знам кой е бременен в семейството. Аз не знам кой е мъж, кой е жена. Ами, явно добре хапваме, господин Василев. Слагаме на шопска салата и малко магданоз. Трябва да има подправки. Леко сиренци отгоре на пучки. Така. Но сега ти ме не уважаваш, ще има след малко. Слагаме малко и реплики от типа на приличаш на майка си и тя е толкова проклета като тебе. Какво е една салата без зехтин? Ето! Грешка. Вашите аплодисменти за отбора на Болгар. Нека да видим и оценките на журито за шопската салата на Болгар. 10. И да видим подкупният Диан Доков. 10! 5 десятки, дами и господа! Гледай какво нещо е, една шопска салата, как променя веднага журито, бе. По един домат си взеха и веднага дигнаха десятки. Какво нещо? Разбирам, България да има корупция, па то няма. Казах ви в началото, изключително подкупно жури, така че не се притеснявайте, подкупвайте ги спокойно. И сега ще я помоля, гледай, горчиво явно ще има и сватба, само че не знам дали виждаш, приятелю, че това е мъж с перука, а не е жена. Макар бе, то от един път нищо не значи. Добре, сега ще бутнем салата и аплодисмент за Караконджо и количка Болгар. Служете малко олио, за да може да тръгне. Която е на 3 колелета, забележете. Дет се казва една хубава българска поговорка: син да имаш, зет да ти доведе. 3, 2, 1, старт! Сиренето се разхвърча. Знаеш ли другата поговорка? Жена ти да роди стеношка, да не можеш да я наспогнеш на маратонки. Първото препятствие е преминато. Краставиците и те се разхвърчаха. Да видим дали ще остане нещо от шопската салата до финала. Стискаме палци с голямата вилица. Скоростта е изключително добра. Диан Доков каже, шопската салата по принцип е изключително аеродинамична. Виждате сиренето как се вее. Засилва се към второ препятствие. Успешен опит! И препятствие номер 3, финал. Внимание! Ред Бол дава крила и покривки. Финал. Аплодисменти за Болгар. Ей, това е бе, където се явим и след нас трева не никне. Времето също не е лошо, 54.610. Скъпи приятели, уважаеми дами и господа, продължаваме с отбор номер